Здравейте! Добре дошли в новата ми поредица на Clash of Clans. Днес ще ви покажа просто най-общо накратко какви неща имам. Не съм много силен, защото я започнах наскоро, но се намирам в един BG клан, в който имам доста от приятелите ми. Понеже аз днес се присъединих, имаме и клан Wars, водим ги. Да започнем, нека ви покажа. Кемповете, един кемп ми е на втори левел, другия на трети. Всички Gold Storage са ми на 6. Елексирите са ми на 5. Имам един на 5 и два на 4. Клан Кастъла ми е на първи, което е видно, защото още левел не мога да го направя. Имам два Gold елексира. Елексира Storage на един на трети, другия на 4. Лабораторията ми също така е на първи левел. Двата ми Gold Storage са по 4 левел. И имам част от оградата ми на 4 и част от нея на 3. Също така сега си правя моята барака на 5 левел, а едната барака ще ми стане на 5 левел, както и другата. Затова това е всичко за сега. Мога да ви покажа какви войници са ми донейтнали. В тези неща тук имам един Gold Mine и елексир колектор, но не съм си ги сложил нарочно, защото чакам още. Сега мисля да си поставя, след като ми се направят бараките, Air Defense, но да ви кажа, нямам търпение да взема Wizard Tower. Също така тук имам една барака и нея ще я поставя, след като тези две ми се направят. Не знам дали сте забелязали новия апгрейд, но има и Grand Wizard, което е много интересно. Сега ще ви покажа част от новите неща. Ето Grand Wizard. Има Танхал 11 левел. Grand Wizard. Ново оръжие. И имате, може да си купувате, как да го кажа, за защита ново нещо с 10 диаманта за един ден. Също така и Gold Storage се пълнят по по-нов начин. Малко по-нов, не бих казал, че е чак толкова. И вече когато човек се бие на живо в клан Wars, според мен е много интересно и готино. Това беше. Аз бях Django 261. Тук знам, че пише Чубака 261. Но няма проблем. Тогава бях само аз. Сега с мен вече е и моя братовчет. И това беше всичко от мен, Django 261. Абонирайте се за канала ни Чубака 226. Ако искате, може да лайкнете видеото. Ако не, вие си изберете какво да правите. И това беше всичко от мен. Довиждане!